И здравейте хора, аз съм Колко 102 и след толкова дълго време на снимане най-накрая решах да кача нещо. И в момента сме в Hypixel, играем на Vampires. Май. И не снимах просто нещо, не искам или нещо такова, защото просто си търсех програма. А кантажът е пълен буклук. Направо деца вика издаде багажа. Надолу някъде. Аз не го знам това мапа, той е нов. Аз си взех такъв дървен меч с... то човек, това е един цял баям. Аз съм в този пясъчния в една къща и се крия. Ето това е HFT Ball с новия скин. Това съм я с новия ми скин. Така. Ай. Трябва да се наместя. Да чикнем. Чикни. Ето. Мече ли бе? Що не се вземеш? И аз имам такъв. Аз как да хвърля меча за твой. Баш на хълниците. Бе, човек, спомням се. Имаше един... Да. Човек, да кажа нещо. Спомням се, че един снимаше на някакъв мод, бит като хвърлиш хубава върху прозореца и я чупиш. И чупиш прозореца. Те не щупиха прозореца, не. Защото не сме вампири. Тогава. Сега малко по-сериозно. Ние сме един от тия 16. Аз ще съм до прозореца, брат. Аз съм и такъв въгъвщо. И да отсветим. Чакай, искам да се взема този лава слот. Къде сте? Пичето. Има як скин, значи не е пич. Да, ние имаме друго значение на думата пич. Не знам. Чай. Колко иска за лава слота? Какви ли си купи, бе? Не те срами, не ги напиш ми пиш. Дайте ли ми, бе? Това кафе? Тенкс. Да се чукнем. Дай на здравица. Нико. Тост. Кафето се. Зомбита. Същата къща съм. Клачам в същата къща. Умрях. Чет, вампир съм. Аз вампир съм. Здрасти. Да, наистина, много яко са го направили. Логнана на Hypixel. Да, наистина, много яко са го направили в Hypixel. Чай, апгрейдни са.
Чакай, добавили са май нещо, да. Добавили са ново към апгрейдите. Така, този епизод ще бъде на минигейм, следващия ще бъде на самостоятелен хексет. Така, да, ние победихме. Той аз знаеш колко давно не съм такава прицел. Изобщо Minecraft. Ай на Quakecraft. Ай. Значи отиди на дясно. Защо ми се струва, че са оправили бъгът с виждането? Нали си на Quakecraft? Добре, значи избери игра. Да. Избери игра. Да, ти избери игра. Да, открий го. Вътре съм. И много по-зи да се пълни, бе. Да, между другото, аз това го написах. Написах YouTube. Опа, жертва. То с монстера. Не действа нерви на кил. И май го килнах този. Този дефолт с много мазено е. Да, бе. Се пълни. Ние не са хакови, те си го апгрейдват така. MVP богаташ корака. Нямам думи. Така. И тя го убия. Обаче, че ми се встречи. Ето го. За малко. Yes. Скълна го. И всяко е. Ще филвам на клип. Има сам. Yes. Ние не те убих аз. И ще да го убият. И пика и И надявам се тази програмка, с която да снимам и на това 2. Че. Аз съм с 4 кила, излагам се, бе. Сега ще не стигна. Чекай, че си едно ще направя нещо. И... Опа, свършихме. Как такива ще спечеля. Не, че го пуска, не, че ги пуска. Той... Да, който го спечели от него. Не, тото давно спи ще. Добре. Не сега, много добре. Да, тъпно ти ще я кажа. Да умираме само да филваме. Май. Наистина е. Да, още от сега предупреждавам. Къде си? Но. Да, ти? Да, открих го, тук не го гледах. Вътре съм. Ето са. Да, 5.
ако самата част с jetpacka нямаше се едно преди Шоган. Много манирват такива деца, такива скинове. Уж мамен е сериозен бизнесмен. Виж бе, казах хай на хай пицел и той... Аз пък съм армор. Каквото шипански пицел го служа този. Почваме след... Почваме. Аз их брадва, бягай. Рън. Да, аз их брадва и храна, леко. Чакай, тук има чест. Е, тук имаш чест, го взех. Не, защо да бъде? Не иска да текна. Виж. Искаш ли? О, заспа поставях брадвата горе. Ами, имаме едно храна. Има ви! Имам лък. Трябва ли? Ай. Чай да проверим тия къщички. Чай. О, аз получих армора. Ето го, ето го. Открили като от. О, убих го. Така, ето че е това. Ето че е това. Опа, ето че е това. Да, ето. Това всичко е за тебе. Тук имаме почки. Кома. Трябва да се накане. Кома ще честно. Да. Red Fortune. Ето, аз открих някакъв. Ой, аз убих един с цимни айтами. Митко, да се срещнем. Митко, аз убих един. Аз се виждам ним така. Ето така. Човек, аз убих някакъв. Виж ма апгрейднат. Ето че залежни бутушки. И е така каска. И е такъв спорт. Малко храна. Ама не го ползва. Абе, те сме канадци, ако си мислят, че ние играем тези. Надолу къде сте? Къде тръгна? Тръгва след мен. И ние ги скъсахме, бе, брат. Вай, Билет стара, ще се пусне след време. Почему снимаме? Да. Чакай, ще опича храна в печката. Имаш ли някаква храна? Защото има кол. Чай първо да се изпитат пържолите. Някой да пази, ти пази. Ето ти е едната кост. Не, стой тук. Пази. Кое? Не, аз моята е по-хубава. Аз нали ти я дадох път.
Ама да. Отворих някакъв чест. Ще купя нова. Така. Значи Митко е спекал ги. Ето че... Значи кой да ти дам. Ето ти едно такова. Ето ти едно такова. Нищо? Ми дай ме да опека. Абе, давай всичката храна, дет не е опекана. О, някой взе бит става. Така ние, почти храната не се опякала, стой. Стой бе, човек. Да убият не съм виновен. Апнем. Така. Коли са? Ой. Ой. Да, това съм аз. Чакай, изпякох и последното. Стой, ето те. Ето ти 3 и 3 за мене. Ето ти 2 рибки. Разделихме ги. Аз пък имам 3 пътки. Има един чесмък. Тук има още един. Той не е ограбен. Има рибка в него. Аз скрих една рибка. Айде да тръгваме. Да, нещо. Сега само да кажа нещо за клипа. Снимам с текстчър патно. Кой има в него? Опали са. Никой не би явно си гладен, бабе. Ядини, чупи ги дават храна. Могат. Не могат. Машината може. Чакай, крафтинг да направя хляб. Човек, стой. Какво стана? Да няма компания. Брат, чакай да оберем тук фермата. Човек, чакай да оберем фермата. Мога, пшеницата може. И там имаше един крафтинг да направя хляб. Моите са по-хубави. Моите са айрон. Така на английски, как подата. И почти стак пшеница. И аз имам стак и нещо пшеница, че имам доста храна. Чакай да направя храна. Да направя храна. Чай, стой мирно. Кажи HP да сте. Но после пак ще се върнеш.
Да, то това е плагина. Специално за Survival Games. Да, смисъл не е толкова по-бе. Това е за такива игри, дето килиш. Да, то пак факт. Хана ще оставим достатъчно. Какво стана? Ти е заглушава на клип. Какво? Спри се, бе. Какво? Шибан са, трибол. Така. Стига бе, човек, сега се заглушава. Ще говориш ли или не? Фик не се чуваш, разбира го. Не се чуваш. Човек не се чуваш. Значи аз по-добре. Защото така заглушаваш мегафоната. Така, поне говори нещо. Говори по-силно, бе, брат. Какво? Аз пък не виждам никак. И ние сме много малко, е. Скоро ще почва Deathmatch. О, да, 4 players.
Що пък то пише ГГ? Ще го ГГ на нас. Где да беше българен на такова. Шегам се. Само изцепки. О, тим да ги убил уния и после да се килим двамата. Да, виждам ним так. Това не отворя. Да, ето там е такова. Да. Ай, столбите. Столбите. Дет матч. И 3 минути още. Откъде бе? Може би ще си купили кит. Няма нищо. Как ли ще ползва? Човек, който дойде на гости, специално ще... Ако още един път споменеш как. Аз не знам какво. Ще призная за измамник. Нали не искаш да си като питат. Пич. Това не се препоръчва за деца по телевизора. Ще стопваме сигурно. Що пак може би. Трябва виждам никой тук. Като снигател има някакъв. Овей тест. Нищо си. Окей. С нетърпение очаквам този момент. Аз искам да го... Какво прави Кришко тук, бе? Не му ли каза, че снимаме? Или са просто те са пошегуват с нас? Да ме хитне. Да, аз открих. Много яки. Къде? Нещо не го виждаме. Ето да. Виж ме мене. Ето виж, вече си имам панталонки. Фул армор съм. Плочи панталонки съм. Човек почти целият се виждам. Аз съм на
точка 4, значи аз съм на 5,5. На 5,5 съм, в смисъл 4,5 броня. Да, а 4, мисля, ти го смяташ по такъв начин. Така, о, брат, двама срещу двама. Ама нито имат секунди докато почнем, играл ли се? Бит матч. Убий го този, убий го този. Се бава ли с мен, бе? Умрях! Басим честното. Човек, смисъл. Не. Ами, ай. Това беше от нас. Това беше от нас и